ще ви разкажем историята. Преди много години на небето изгряла една огромна звезда. Тя била толкова светла, толкова сияйна, като слънце. Тази звезда се казвала Витлеемската звезда. Да, Витлеемската звезда. И тази звезда, когато са я видяли орисниците, са тръгнали след нея. Тя ги водела към пътя и кошарата, в която е роден Исус Христос. Както си вървяли, на едно място видяли овчари, които си пасяли стадата с овцете. И овчарите попитали орисниците: къде сте тръгнали, орисници? И те какво им казали? Да се Спасител Исус Христос. Точно така. Родил се нашия Спасител Исус Христос. Ние ще му занесеме дарове. И овчарите казали: и ние искаме да дойдем с вас да видиме малкото бебенце и ние да му занесеме подаръци. И какво имало там при овцете? Малки агънца. И овчарите си хванали малките агънца и така си ги бушнали като малки бебенца и тръгнали след орисниците. И кой какъвто подарък има в къщи, взима го и тръгват с орисниците, като винаги са следвали пътеводната Витлеемска звезда. И така вървяли. В едно малко селце, на една пейка, кой видяли? Седнала една много стара баба. А това била Бефана. И те й казали: ела, бабо, и ти с нас да занесеме подаръци на малкото бебе. Но тя им отговорила: аз съм много стара и не мога да ходя. Добре, тогава ти си остани тук. Обаче минало се малко време и Бефана се сетила и си казала: но защо и аз не тръгнах с тези добри хора? И аз искам да занеса подаръци на това малко бебенце. Влязла в къщи, отворила шкафа и видяла близалки, бомбони, ама всякакви лакомства, шоколади, всякакви лакомства. Да, всякакви лакомства. Обаче си казала: в какво да сложа тези лакомства? И видяла. И бисквитки имало, да. И видяла чорапчета. И почнала да слага в чорапчетата лакомствата. И тръгнала Бефана да следва орисниците и другите хора. Обаче те вече били много далече. И тя не могла да ги настигне. Но, както си вървяла, в едно селце видяла момиченца да си играят. И Бефана им казала: добри дечица, как хубаво си играете, какви добри приятелки сте. Аз ще ви дам по едно чорапче. И им дала по едно чорапче Бефана, пълно с лакомства. И те какво казали на Бефана? Благодаря. След това вървяла. Какво видяла в другото селце? Едно непослушно дете. И тя какво правило детенство? Тропало с крачето, плачело, не слушало майка си. И Бефана какво му казала? Момченце, това нещо не е хубаво да го правиш. Ти знаеш ли, че аз на добрите деца раздавам лакомства? А на теб, защото не слушаш, какво му дала? Въгленче. Извадила едно чорапче и вътре в чорапчето имало въгленче, деца. И го дала на момченцето. И момченцето казало: Бефана, аз вече ще слушам, ще съм послушен, ще слушам мама, ще слушам тати. Бефана му казала: не, ти до сега не си бил послушен. Аз сега ще те гледам цяла година, ще рисуваш ли, ще оцветяваш ли, ще пееш ли песни. И до година, когато мина, ако си бил послушен, и на теб ще ти дадеме
Лакомства, чорапчета с лакомства. И дечица, това е историята за Бефана. Il vestito, la romana, viva, viva la Befana. Tutta notte sola, sola, sulla scopa, vola, vola. Tutta notte sola, sola, sulla scopa, vola, vola. Quando dormirai nel letto lei ci volerà sul tetto. Quando dormirai nel letto lei ti volerà sul tetto. Sopra il filo di una ragnatela, covando la cosa, molto interessante, quanto chiamare un altro elefante, due elefanti, sì.